Здравейте! Накратко ще ви запозная с дистанционните управления за телевизори марка Arieli, които се предлагат на нашия пазар, а съответно и в нашия сайт distanционно.com. Това са основните модели, които виждате. Работят всичките с батерия 3 пътя или R3 се казва, тези по-тънките. Това е специфично за тях. Малко са като модели, варианти, но много се приличат. Затова, когато се избираме дистанционно, трябва да го изберем правилно. Тоест, трябва да отговаря по форма и по маркировка на бутоните. Това е много важно. Тоест, за да изберем едно дистанционно, първият начин да го изберем да се го познаем, да отговаря по форма и по надпис на всеки един бутон. Ако обаче нямаме дистанционно и не знаем какъв е точно, кое е дистанционно за нашия модел, затова ще преминем към втория начин на избор. Така, преминаваме към компютъра, отваряме distanционно.com, отиваме в категория Arieli, чукаме върху нея и тук веднага се появяват всички дистанционни, които предлагаме, т.е. тези, които виждате преди малко и в компютъра. Трябва да обърнете телевизора. Отзади има лепинка, на която, сега ще ви покажа и такава, на която пише модел. Ето този модел, в случая на Arieli, е LED 32S214T2. Има други лепинки, на които, сега ще ви покажа, примерно тук, моделът е написан долу. LED-40DM5T2. Значи при Arieli моделите обикновено започва с LED- и буквено-цифрен код. Така, връщаме се към сайта и в търсачката ето тук, търсене, изписваме LED-32 S214 T2. В случая търсачата показва, че имаме две дистанционни, които отговарят на търсенето ни. Това означава, че което да вземе от двете ще стане. Избираме едното, което ви хареса. Виждате го. Ето тук е посочен телефонен номер. Записвате телефона, натискате поръчай и ние по най-бързи начин ще гледаме се свържем с вас да уточним подробности за покупката и доставка. Това е.